Здравейте! Това е А, поредицата Панелиника Success Stories, където преподавателите на Панелиника разговарят със своите ученици. И днес с мен е Блага, която е с нас от 2022. Калимера, Блага! Калимера, здравей! Кажи ни няколко думи за себе си. Аз съм лекар, но причините да уча гръцки са свързани с това, че първия път още преди много години, като отидох в Гърция, се влюбих. Горе-долу потвърждавам правилото, че за Гърция ти трябва една минута, едва ли не една секунда да се влюбиш. И не ти достига цял живот да я обходиш и да я опознаеш и така нататък. И нещото, което ми помага да се структурирам, стабилизирам, след натоварен ден или въобще, когато много ми е дошло до гуша от всичко, е това да стоя и да гледам морето. И заради това си взех къща и гръцки език ми изглеждаше адски сложен и много труден и си мислех, че въобще не е нужно това, излишно ще си усложня живота. Обаче в един момент просто реших, че трябва да говоря езика, за да си разговарям с съседите, защото в района, в който ми е къщата, никой не говори друг език, освен гръцки. И започнах. И всъщност се оказа страшно забавно. То е доста трудно. Искала съм да захвърля всичко много пъти. Не много пъти, но ми се е искало. Обаче сега много ме забавлява да говоря езика. Защото ми е като някаква игра, както казваше една приятелка, на тебе ти е като Тетрикс, там да наместиш думите, да говориш и обичам да говоря и е много забавно да говоря. А как откри Панелиника? Панелиника, мисля, че потърсих в интернет и така си гледах кое на мен ще ми допадне и така, просто ги избрах, сигурно защото по-различни неща. Какво очакваше от нас и какво всъщност се оказа, че не е точно така? Е по-хубаво, по-лошо? Първо, че имате допълнителни неща, допълнителни програми за учениците, допълнителни забавления за учениците. И другото е, че преподавателите, особено ти, сте много търпеливи. Ама не се изморяваш да ми обясняваш едни и същи неща, полюс космос, си ми го обяснявала поне 20 пъти. И аз пак мога да го бъркам. Много съм способна в това отношение. И така. И също така, че повечето, аз съм била при различни преподаватели. Повечето се шегувате. По принцип за Гърция, въобще за гръцкия нрав е малко като с български, има много шеги, много специфични неща, свързани с празници, с традиции. Това е готино човек да ги научава, докато учи езика, да научава и за държавата. И това е другото, което ми харесва. Например, ти си ми споделяла за неща, които са си свързани с Гърция като държава. Аз бях много щастлива, че благодарение на тебе отидох до Епидаврос и бях на този концерт и пак ще отида. Много зарадвам. А освен това полус, дето спомена, какво друго, което те мъчи в гръцкия? По принцип, това всичките тези членове пред думите. Това, че прилагателните имат род и число. Падежите. Времената не чак толкова. С някакси с времената човек си се оправя и като е учил английски, с тези рогати времена в английския, гръцкия няма с какво да го изненада. Но с родовете в множествено число доста ме впечатлило в гръцки. А любимото ти нещо в гръцкия? Любимото ми нещо в гръцкия, освен самия език? Трудно ми е да определя. Много ми беше забавно това, че аз преди да започна да уча гръцки, въобще да срещна по някакъв начин да се сблъскам с Гърция. Съм чувала поемата Итака. И аз ти казвам от една йога практика, вечер ни пускаха често преди вечерната медитация от един йога ретрит.
И никога не съм предполагала, че ще разбера и така, ще разбирам думите, какво се говори в нея, пък камо ли да мога да я кажа, да я науча. И И сега другото, трябва да ни кажеш част от нея, защото тук трябва да кажем, че всъщност след лятната ми ваканция, когато се върнах отново да учиме с Блага, тя ме изненада много мило с итаки на кавафис. И ще ни кажеш ли мъничко от него? Мъничко. мъничко. Понеже съм си учила само за мен, да си малко се притеснявам. Но Колкото толкова. Ако искаш от началото, от средата, откъде ти харесва. Савиш, стон. Савгис, стопига moghetinitaki, neifhisen anemakris odromos, gematos peripéties, gematos gnosis, τους λεστριγόνες και τους κύκλοπας, το φημωμένο Посейдона ми фовасе. И да спрем до тук. Супер! Много, много, много ти благодаря, че си направила това усилие. И сега да те попитам, ако някой е решил да учи гръцки, ти какво ще го посъветваш? Какво е твоето мнение? Трябва ли да го направи това? Да. Първо не трябва да се притеснява, независимо от възрастта си. Значи аз съм на 55 и много се забавлявам и гръцки ми дава възможност да се чувствам млада. Защото уча нов език, нали, ще имам време да го говоря, като го науча, евентуално да чета на него, ако мога някога. Нали, надявам се, даже и сега чета, но е трудно. И също така е много готино, нали, понеже много хора обичат да пътуват в Гърция. И има такива по-нетуристически места, където като отидеш и си говориш с хората, те могат да те насочат къде да ядеш вкусно. Установила съм, че възрастните дами, да не кажа баби, които стоят така някъде и си пият кафенце, като ги попиташ къде да отидеш, и те много добри съвети дават. Дали може да не е най-луксозното место, но при всички положения ще е най-вкусното, така вкусно и на приемлива цена. И това също много ме забавлява. Да разпитваш местните, какво да направиш в тяхното място. Ами, много, много, много ти благодарим. И всъщност това стихотворение на Кавафи си беше точно на място, защото то говори за пътя и колко е важен пътя, а не там, където стигнеш. Че в този път може да преодолееш и страховете си и в края на краищата да си по-богат душевно, когато стигнеш до място, за където си се запътил. За където се е запътила и Блага. Много ти благодаря. И аз благодаря.